Танко, ти ви камерата на народа. Цял живот се мъчиме единствено и само за нашите деца. Мучи гьома, мечавенге, мечавенге. Мочи гьома, меча венге, меча венге. Можи води да ма
Гарсона, маестро, маестро, гарсона! Я кумацало на могиле, шило макете, попуре. Бачу пішалове, бабале, бачу пішалове, пути тіке, сватого малисте, тюка патіне. Помоли пе, піше на ме, падали пе ту на руки.
Що казва с кирам, аз добра. Thank you.
ще го докисваме.
Цецко! Бабаша! Бабаша! Подарява сумата от 50 лева. Нека да се живи с нами. И баба Шаке чай и Минка. Дари нам 50 лева. Също и Хуса. Дари нам 50 лева. Те вържете за нали? Ославис, дай разка. 100 лева. Това беше ви да зорале. Ему комнаки плавчам. Леля фата се дарава. Сумата от 100 лева, нека да се живи и здрави. О, как искат? Ком? О, как искат? О, како нискос! 50 лева! Аша и Божидар! 50 лева, нека да си живи здрави! О, как пранга! Тута! О, как пранга! Как пранга! Пранката! 50 лева, нека да си живи здрави! Кикито, 50 лева, нека да се живи здрави. Зика и Шабо, 30 лева, нека да се живи здрави. Осалис, Тайдина, 30 лева, те обръщате за мене. Обебец, 50 лева, те обръщате за мене. И баба Мариана дала и тенджера. И баба Катя, е комплект и чашки. Дай 10 лева, те върши да зорали. Давай 9-8. Давай, бате. Си. Усени. Собър бил те блестан от дебел тича. От дебел бак и джаван цари собакал. Обрат Илияс, дари на 50 лева, те вършат озорово. Огошос, също 50 лева, те вършат озорове. Обаксис, 50 лева, те вършат озорове. Адар Хармали! Адар Хармали, Адена! Исмаил, Тайдиана, 100 лева, дари на 500, вършат озорове.
Емилховски роми. 50 лева! 50 лева, те увеждате за роми. Пачо. Арде, арде, ато! Леле, ата! Подаряват сурдо 50, 100, 150 лева, те увеждате за роми. Ой, ги да. И бибе, мало, как и бам! Подарец от сърце! Имена Иван, също и Суматот. И Христина, 30 лева, довеждане за роне. И баба Обера и Копшинка. Миме! А миме! Миме! Една доша лапа. Нашите ще хача, миме! А, една доша лапи за спалнята. И да живо и здрава. И една, и един ковчушек. Била. 50 лева те дължите за роми. Одемо за Мария. Одемо за Мария. 50 лева дължите за роми. Също отново бабата. Тана. И баба Тана. Комплект за... Хайде ключеки. Thank you.
за шефката, за кита, за шефката, за кита, али шефката. Шефката, шефката. Шефката, шефката и кита обела. Шефката, шефката и кита обела. Шефката, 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 кита се нарича. Шефката, шефката и кита обела. Детей. Това беше шефката за кита. Това пак подарява шефката комплект за спалня. И един орган. И пачка ухранва, како Павел Печов. Како Печов. И сумата от 100 лева. Да, да. Така. Добре. Чакай. Да. Добре. Мамо, ще не е ладно да ги дам. Първа вечерна ги намела. Едно бедо. Айде, не бъде, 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 Лиле Катя, един спален комплект и сумата от 100 лева. Много деца, много късмет. Въпроса е приоритет. Амин. Да. И ти са дари от нас. Сумата от 50 лева и покривка за спалня. Ще се заравите ове. Кърчинка да ти да. Подарявам също 50 лева. Е, са живи здрави! Поспък, поспък. Омдана, мака, стара, зомра! Деко и Албена. 60 лева, това беше те зомрали. Оги, мали, къщи, годов кесара. Покривка за столове и една покривка за диван. И сумата от 50. 100 лева! Нека да живе здраво бабата. Много здрави, много щастни и деца по къщата. Биби, ай биби, си някоя върт, биби, си някоя върт. Ви се ви Славена подарява тук цветя, кой врата чака се? Вази, търтинки, така. Ти 50 лева. Ръчели се, хоч искаш. Добре.
Кличек. О, како Бохос? Така. Бохо идва. 50. Велин Кас, 50. И Райна, 50. Младенец дава още 50. Кичека да продължава вашето царство. Авала Омекос. Дава. Столя Омекос. Мима дава 100. С живито дава 200 лева. 300. 400. 500. 500 лева. И Бимина да е Надя. Така е Надя. Дава е Надя. 100 лева. Бимина да е Надя 100 лева. Да. И 50 лева. Сатари и Катя, предварително. Едно хоро казах. Едно хоро. Ама няма хоро. Да се брут хората малко. И специална гари жени с специална за живите от Холандия. Болица. Да няма тук. Машина кафе. Кафе тук не има. Добре. Не възглавници на... Да улет ви пустека. Дай Боже, амин. Дома познаци. Баба познаци. Баба познаци. Баба познаци. И куричка да дава. И куричка паде. Тя ще ти трябва. Куличка да Гуспа няма го! Ей, малумник, тук ли си? Как нашли? Избягаха! Избягаха! Калучка! Подаряват тук с един сервиз, ръки, мляки вътре, чаши. А ченджура! Да, ченджура за сърби. Една картинка за вкъщи. Жи здравейте са хората! Това печанта. Ана ба, Жантро! Пасеки, чеки ба, Жантро! Чеки, ба! Какви банчи на това? Ани ба! Какви не ваги са? Ани ба, чеки! Какви да дочи с манкат? Какви да дочи с манкат? Какви да дочи с манкат? Папир и дойче, тук не са. Така ще ходите, дойте. Айде, бе! Айде ми чела. Айде ти чела. Заслужи се, байста. Айде! Ей! Мечо! Айде! Мечо! Ще се отрекайте на вара. Бобо кайната, бека. Вара, че бъдете на мара. За който ке ви изнопкате? Бата е гре! Дръска не може. Ала, че... Това дигате, за които са тези сетощава? Лека, лушка! Айде!
Ajo, bro, come ci siamo? Да бъде синен! Ние печка някой ти чаровна. На дървай печка. Ай, Жаковски ли? А, Жаковски ли? Дика, сам гуще ли окандас? Де сте я дълъл Жаковс? Бързки чек за спомена. За спомена ни хубавки чек. О, аз не само от бързо кабани чек.
дарават хасо. Има ли за дарават други? После да минават другите. Хайде, а ради най-бяло. Добре, бъде следното повисата. Аз ти че давам. Тога че си. Ай, спирай на камера тога. Дава 50 лева. Кой ще сте? Сръченица нещо? Ей, чеки! Майки, чеки! Тя не може да играе. Нищо не иска. Та малко дай, шо да може ли? Али ти... Просто... Така. Баба Янча идва тук. Един сувенир, че са хубави. Ти хуба неща дава. Виж какво става тук. Картина дава тук за хубаво. Да, да. Охо! Най-важното дава, най-важното. Кой да видиш не по-поварен? Добре. Обаче чорди ли? Охо, тук са комплектва. Има и за тем и за мен, че идем тук. Кой да гост? Чири и милици има тук всичко. Биби, ти ще са на хат, лад па чизхар. Трат па чизхар. Кантар, че ще има... Е, английски ще дам, манаки ще дам. Майко, майко, бубечки е дам, не е вярно. Добре. И переселява кичи. Але! Зато си. Ау! Ще дава една голяма тенджера да прави торти. Вичос. Айде! А чана ми ке чеки му да раса. Ама хурда мърна качалата са. Не ми хурда мърна качалата са. Качалата му не. Тук е романтика, дали гава. Айгиле! Бата Айгиле! Бата Айгиле! Айде хубав кичек за тия момчета! Ай бат! За Мустафата и за мене хубав кичек! Thank you.
Работа. Милко Пенка. Хайде малко в шапки. Коправим. Коправим, ти че ги играем. Шапка Ангел Малаков и Милко Вен. Друго няма открита паша. Най-яките музиканти за тази година. Е, те шапки са под тълта. И Бари Пенава и Златка подарява тук много работи. Асен! Асен! Слушай къде бе, парфюмя, парфюмя. Картини. Миксер за торти. За баня. За баня купих това пъня, ама пъня да шо фанирам. Моня! Ала катело, моня! Пенлаки Янча. И Пенлаки Янча, влагата дилясе, пътека, 50 см. За баня. Колко сантиметра тако? Колко ведро? Не знам, това много малко подаръче. Утре да вземеш още 1 метър. Добре. Къде си си качен? Са го няма работа, ба човек. Чакай да го снимам малко. Снимай. Е, това мумо. Това Турция, специално Турция, бака. Дай леско, турско, турско. Така, а вързвай си къде. Поправки за сол, за процент, за шарена сол. Добре. Калопи пели. Дончо. Брат, а брат, Златке, Джахар Даку Дрингал, мой саратов брат. Асенски, Нахар Даку Дрингал, брат. Ала, не трябва да ти кай жрън, во не трябва да ти кема. Не трябва да ти кенге. Оти беше нека обеда. Thank you.
Бончо. Ако ми чете гадал, я тук една сига. Ходи бари Коландия, Коландия, Коландия. Još se bori. A ti Holandija, bjeda čava, pari da love, mešija. Jelena, Jelena, a ti Bečanakja, a ti pari Holandija, ovo mi Jelena. Всички говориме за босове, кой е бос, ваш е това въпрос. Ей, хора, време да спирате. Всички знаят, кой е боса. Ovo više jedna familija jaka i pojina una sa barva lijeve. Ovo više jedna familija jaka. Парукова парчали тук, дето... Те пахарапус. Килими дала Христина. Килими ли? Кой това е Юрган ли? Килими! Килими, ти викаш да се завият майна. И така. Баба Антонета дава? Да. Юрган дава. Е, та така каза, аз така кажам. Кичейки, кичейки, майнке! Добре, кичек! Ето, кичейки, не се жестко. Сашо! Айде, вен! Mm-hmm.
играете? Така, кой е наред? Момента, така. Най-големият патрон, Махлата. Нас комента, Карлинга. Хайде го те. Мимо хайде го те. Така. Пидиселева. Пидиселева. Една песен там. Така, фарел. Една песен там обен. Сенсис, бенда ви салама, потанцувайте ли така, не ми е хуй. Айде, айде, кер съм.
Atma beni, ölüme de atma beni, zulüme de bitir beni, gitme de. Atma beni, bilme de atma beni, zulüme de bitir beni, gitme de. Sessiz benden nefes alama, duramam da yüzünüme, yukasını yalas yalas yalama. Seni kokun ne yüzleri, ne kılada ne gözleri, yedir beni gidime de. Gattu pizza, sevo mesel, sinemada. Така, 40 лева от цак го дава. Гарна чиста го дам, баба човек. Танко, алба, сега за врагиче. Ако ба сега за врагиче, за ви така няма. Каваторна, давай. Hey, must be there.
Здаруването. Здаруването. Где са тия? Подарява на младото семейство. Но попира сестрата Пенка и зетя от Българска поляна. Танко. Дарява 500 лева на младото семейство. Продължаваме с една девятка. Специално за камерата. Камерата снима по парни, да. Семейство и на дъртото семейство. Ангеле! Ангеле! Песниле! Ай! За мъжка, ма! А кава? Романът за мъжка! Живе, пусни тигански ритъм! Тигански ритъм, каза мъжка! Бабата и дядото даряват една спалня на дъртото семейство. От 4000 лева, от 4000 лева на старото семейство. Майко, а кана? Майко! Thank you.
Дайте мъжка, нека да мъжка. Ела, бам, така, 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 така